Радвам се, че и този път останахте неизменни, причастни към всички тези събития, които градим цяла година, с толкова много инвестиция на... Не говорим за средствата, това не е най-важното. Най-важното е човешкият фактор, който инвестираме с многото емоции и отдаденост, благодарение на екипа на отдел култура в община Стара Загора. Нека да ги аплодираме, защото днеска нямат глас. За да вземат решение, ще вали ли, няма ли да вали, местиме ли реквизитите, къде ще бъдем.
Да благодарим на колегите от Държавна опера Стара Загора, които откликнаха на създалото се неудобство и ни предоставиха тази сцена. А на всички вас, моите почитания, че сте тука и че ни подкрепите с молба всички да отправим молитвите за утрешния ден, да бъде прояснено и да бъдем отвън, където атмосферата да се преживееме по начина, както сме усещали в миналите 6 години, т.е. тази е шестата в миналите 5, но това не ни отказва да бъдем толкова ентусиазирани, дразновени и да продължаваме да правим Jazz Forum Стара Загора. Позволете ми да ви представя господин Алесандро Морето и неговата съпруга, която също уважи това събитие. Алесандро Морето е представител на Contour Global, който е един от големите спонсори на Jazz Forum Стара Загора. Надя ще ни помогне в превода. Но по-важното е, че в лицето на нашия гост имаме един обожател на джаза и той ще признае кой е неговия любим инструмент. Заповядайте. Добър вечер, добър вечер, Стара Загора. Извини, имате, мой бургарски език е недобре. Аз не може сега да говори бургарски. Може би, нектир? Кажете, ако имате нужда от превод. Извинете. Thank you. Thank you. I'm very proud to be here as Contour Global Director of the Marica East 3. Много се гордея да съм тук като директор на ТЕЦ Contour Global Marica East 3. This theater is the source of the music and in this evening we have the junction between the classic music where here often you have events with the jazz music that is the innovation of the music. Тук е избора на музиката и тази вечер сме много доволни да сме на сцената, където се срещат класическата музика и иновацията в музиката, именно джаза. Where there is innovation, there is Contour Global. Където има иновация, там и Contour Global. And we are very happy and proud again to support the event. И сме отново много щастливи да подкрепяме това събитие. But now stop the... Thank you. Now stop the work, let the chroma and bis chroma play around the air. Сега спираме да говорим и започваме да свирим. The chroma is the note. Благодаря ви. Разбира се, за да бъде събитието факт, дължим много на изпълнителния директор господин Венци Благоев. Здравейте вече официално. Освен Contour Global, много благодарим на Америка за България. Благодарим на доктор Трошев отново, на клиника Трошев и най-вече на община Стара Загора, с която от 2009 година правим чудеса и почти вече официално се знае, че джазовата столица на България не е нито София, нито Пловдив, нито дори Русе. А, може би Русе си делим за сега. Не. С Русе си делим. Между другото, аз много се радвам, че заваля дъжд, тъй като аз често солирам на Big Band Русе, първата формация, която ще преспавим, и те имат една много красива зала, която винаги е пълна, когато свирим там, доходното здание. И много ми се искаше, като дойдат тук, да им покажем, че и ние имаме хубава зала в Стара Загора. Ние сме много толерантни към всички, обаче ревниво си пазиме онова, което е наше творение и откъдето е започнало. Така че вие най-напред сте започнали в Стара Загора и се отнесете със съответната почтителност към Стара Загора. Към Стара Загора, разбира се. Заедно с Русе, наистина това са
двете общини, които от клубния живот, от малките сцени станаха наистина два големи фестивала. В провинцията най-добрите е джаз фестивала в Русе, който също е подкрепен от нашите спонсори, и джаз форум Стара Загора. Много ми се искаше да покажа на своите приятели от Русе нашия фестивал. Те някои идваха и миналата година, дори така като гости, но сега вече официално ги поканихме. Идеята е, знаете, 6 години, 6 биг бенда, като 4 са официални биг бенда, а двете формации са, едната е Диксилен, другата е Бибоп, но всъщност ще станат много големи, почти колкото биг бендове. Така че най-напред да ви представя първата формация, Биг Бенд Русе с диригент Димчо Рубчев и техните солисти. Приятно слушане на Добър час на фестивала. Откриваме фестивала на Добър час. Нека да вали, но да не ни пречи.
Добър вечер, Стара Загора. Радваме се изключително много, че сме заедно с вас тази вечер. Въпреки всичко, което трябваше да се случи днес, за да се съберем в тази зала, искам да благодаря най-напред на Венци Благоев за поканата, която за нас е огромна чест да присъстваме тази вечер тук. Да благодаря на Община Стара Загора за цялата организация, трудна, наистина много трудна днеска в това време. Да благодаря на всички вас, че сте тук в тази зала и да се насладите на нашите изпълнения. Благодаря ви!
Саксофонистите са много добри, обаче аз пък много се радвам на тези двама младежи, които са импровизиращи тромпетисти. В един Биг Бенд трябва да има много такива. На времето в нашия радио Биг Бенд имаше само един, който го правеше. За зло, той преди няколко дни отиде на по-добро място. Това е Йордан Капитанов, светла му памет. Специално за него ще изпълним една песен, която е посветена на друг велик тромпетист, на Клифърд Браун. И се казва I Remember Clifford, спомням си Клифърд. Тя е от Бени Голсън, един прекрасен аранжимент на Сами Нестико. Биг Бенд Рус е Димчо Рупчев.
Още веднъж аплодисменти за Венци Благоев. Венци, заповядай. И след тази наистина прекрасна балада продължаваме с още едно-две изпълнения на бенда, след което предполагам най-очакваната от вас гостинка тази вечер. Thank you.
Позволете ми да ви представя след тези няколко изпълнения нашите солисти. Владимир Минчев, пиано. Даниел Ненков, алт саксофон. Анатолий Ангелов, тенор. Александър Миланов, тромпет. И Мартин Пенчев, тромпет. И Биг Бен Трусе, разбира се. Сега ще изпълним последното си инструментално парче, след което ще поканем Хилда. Ако не искате, може и да не го свирим това. Добре, щом искате, ще го изтвирим.
Биг Бенд Русе, дами и господа, дано да сме ви харесали поне мъничко. А сега, разбира се, идва ред на най-сладкото, най-чаровното и най-красиво създание, с което някога сме свирили въобще, а ние свирим с нея доста, повярвайте ми, направили сме, може би, не знам колко, не съм ги брувал, но много концерти с Хилда Казасян и Христо Йоцов. Добър вечер! Биг Бенд Русе и Динчо Рупчев. А това е виновника за всички тези аранжименти, които ще чуете, Христо Йоцов. Кажи, ако искаш, ще кажа още нещо. Добре, значи ще кажа. Първо искам да ви благодаря, че се ориентирахте и сте тук, защото, както знаете, трябваше да сме навънка. Даже преди малко ми хрумна за ужас на озвучителите, че времето вече се оправи и да се преместим пак навън. Ние сме една малка група хора, както виждате на сцената. Много е лесно подвижна тази. Искате ли да започнем? Айде, и след това ще ви разкажа още много неща. Never know how much I love you. Never know how much I care. When you put your arms around me, I get a fever that's so hard to bear. Listen to me, baby. Hear every word I say. No one can love you, that's why I do. 'Cause they don't know how to love you my way. Everybody's got the fever. That is something you should know. Fever isn't such a new scene. Fever started long ago. Fever when you kiss me. Fever when you hold me tight. Fever in the morning. Fever all the way through. The daytime, moonlight hurts the night, and night slides out when you call my name, 'cause they don't know how to love you my way. Listen to me, baby, hear every word I say. No one can love you, that's why I do, 'cause they don't know how to love you my way. Everybody's got the fever. That is something you should know. Fever isn't such a new sin. Fever started long ago. You give me fever. You give me fever. Fever when you kiss me. Fever when you hold me tight. Благодаря ви! Благодаря ви много! Биг Бенд Русе!
Искам изключително много да благодаря на Венци, който заедно с общината, които в тези трудни и странни времена, в които живееме, са намерили сили, ресурс и още възможност всичко това да се случи. Благодаря ти, Венци, знам, че си някъде там отзад. Благодаря ти, защото това наистина си е събитие. This is just a little samba, built upon a single note. Other notes want to follow, but the root is still that note. Now this new one, it's a consequence of the one we've just been through. It's born to be the unavailable consequence of you. This is just a little samba, built upon a single note. Other notes want to follow, but the root is still that note. Now this new one, it's a consequence of the one we've just been through. It's a bond to be the unavailable consequence of you. There's so many people who can talk and talk and talk and just say nothing. I give you support, the sky and all, and the other come to nothing, or nearly nothing. So I come back to my first note, as I must come back to you. I'm pulling to the one note of love I feel for you. Anyone who wants the full show, pass on classico, he will find himself a no-show. Better play the note you know. So I come back to my first note, as I must come back to you. I'm pulling to the one note of love I feel for you. Anyone who wants to for show, pass on classic dough. He will find himself a town show, better play the note you know. He will find himself a town show, better play the note you know. He will find himself a town show, better play the note you know. Благодаря ви, Big Band Русе. Знаете ли колко много се изненадах? Защото те си мислят, че го казвам само когато сме в Русе на тяхни концерти. Знаете ли колко много се изненадах, когато първия път ме поканиха и тези трудни аранжименти и в една мъничка репетиционна и тези хора като засвириха с тази енергия, с тази компактност, с това желание. И пак казвам, в тези времена този човек от един военен оркестър да отделят времето си, ценното си време, за да правят всичко това. Сега е много важно. Последните две години направихме заедно с Христо, заедно с групата, всъщност, която ние си имаме с Мишо Йосифов, с Живко Петров и Митко Карамфилов, направихме две турнета. И искам да ви призная абсолютно искрено, че всеки път започвахме от тук, не случайно, не защото това изискваше графика, а защото публика като тази тук няма. И си казахме с моята менеджер, когато е тук, че винаги трябва да почваме от тук, за да ни върви цялото турне след това. И след концерта ни миналата година, прибирам се аз в хотела и и свираме първо тази песен, която ще чуете сега, която Христо не само е аранжирал, а написа за мен преди около неудобно много години.
Аз бях толкова голяма, той само е предполагал, че аз ще мога да пея. Но аз си написах текста, така мъничка си написах текста. Песента се казва «Служи си типа на устата». Та прибирам се аз в хотела след концерта ни в тук, точно в тази зала. Звъни ми телефона и един господин от Стара Загора, защо ще видите, що ви разказвам тази история. И ти няма знаеш, Димчо, къде си? Да. Ми се обажда и казва: «Хилда, вие по какви поводи се съгласявате да пеете? На какви, по какви поводи?» Аз казвам: «Абсолютно по всякакви, това ни е работата, без някакви тъжни вести, нали, крайно тъжни истории». И той казва: «Защото аз сега се развеждам и искам да направя един голям купон». И толкова много ми хареса тази песен. Дали бихте приели да... И аз викам: «Разбира се, господин, аз самата съм се развела, но имайте предвид, сега ви изглежда много весело, то е на момент периоди. Малко е тъжно, малко е весело, така особено е така». Този човек повече не се обади. Сега, аз не знам дали да се радвам, че те са продължили да живеят заедно. А не сте ли тук, господин, случайно, за да знаем това участие, имаме ли го, защото графика ни е супер запълнен? Няма. Няма, господин. Добре, чуйте песента, която провокира този човек. Надявам се не да се разведе, но поне да направи купон за развода си. Достатъчно. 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 Достатъчно, служи си типа на устата, опитай този път и прескочи лъжата, дори с погледа си не прави нещата. И най-добре служи си типа на устата, най-добре това ще промени нещата. Най-добре служи си типа на устата, най-добре това ще промени нещата. Достатъчно неистини изрече, когато твоя обич ме нарече. Успя и вкуси вече самотата, защо да слушам пак лъжата? Достатъчно, достатъчно. Служи си типа на устата, опитай този път и прескочи лъжата, дори с погледа си не прави нещата. И най-добре служи си типа на устата, най-добре това ще промени нещата. Най-добре служи си типа на устата, най-добре това ще промени нещата. Достатъчно, достатъчно, достатъчно. Достатъчно, служи си типа на устата, опитай този път и прескочи лъжата, дори с погледа си не прави нещата. Достатъчно, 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 достатъчно. Не може повече това всичко. Ето тук някъде и аз се разведох, трябва да ви призная. Най-добре служи си ципа на устата, най-добре това ще промени нещата. Най-добре служи си ципа на устата, най-добре това ще промени нещата. Достатъчно. No!
Благодаря ви, Христо Йоцов. So dance samba. Yeah, from Rio, non-stop USA. This new sound, come on day, and it's clear that it's here to stay. So dance samba. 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 Yet from Rio, non-stop
USA. Виждам сам, come one day, and it's clear that it's here to stay. So dance samba, so dance samba, ba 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 ba. So dance samba, so dance samba. Христо Йоцов. Благодаря ви. Христо Йоцов, който всъщност е, може би, почти изцяло причината, в интерес на истината, повече даже отколкото моят баща. Баща ми всъщност е причината аз в несъзнателна възраст да слушам тази музика, и то главно в такава формация. Но Христо е човека, който ми повярва, въобще преди аз знам, че мога да правя това, и не мога да ви опиша колко съм благодарна за всичко. Та, с него, двамата, на 8 декември миналата година, успяхме да направим всъщност най-отговорното нещо в моят живот до сега, концерт, посветен на моят баща. Христо направи всички аранжименти и беше едно удивително изживяване за нас. Сега ще ви покажем едно мъничко фрагментче от него.
Христо Йоцов, Биг Бенд, Русе, Хилда Казасян, Димчо Рубче. Сега следва една пиеса, отново познайте от кой е написана тази пиеса. Естествено от Христо Йоцов. Преди 6-7 години ние правихме едно голямо турне с Теодоси Спасов. Той написа тази пиеса за нас, дойде, даде ми нотите и каза пей. В смисъл, аз мисля, че ми дава песен. Чуйте сега как звучи тя.
Йоцев. Биг Бенд Рус. Защо не ми направи този номер? Христо ли ми го направи? За да не върви всичко гладко. Така, така следващата песен мисля, че е изключително подходяща за този сезон, ако времето не е такова. Разбрахте ли арменската ми мисъл? В смисъл, тази песен би била изключително подходяща за месец юни, ако не валеше порой през цялото време. Така че представете си, че не вали. Що падне вечер по целия свят, безбройни двойки из парка стоят, и нещо тихо, и тайно шутят смутени шу-шу-шу, шу-шу-шу, шу-шу-шу-шу-шу, странен шум. С теб сме двама сред нощния час, зелени глонки се спускат край нас, и нещо тихо си шепва без глас, смутени шу-шу-шу, шу-шу-шу, шу-шу-шу-шу-шу, странен шум. С теб сме двама, но ти си смутен. И ти не шепнеш, не шепнеш на мен. Две думи шу-шу-шу, шу-шу-шу, шу-шу-шу-шу-шу, странен шум. С теб сме двама сред нощния час, зелени клонки се спускат край нас, и нещо тихо си шепнат без глас, смутени шу-шу-шу, шу-шу-шу, шу-шу-шу-шу-шу, нежен шум. Сега малко, благодаря много. Малко преди да свършим концерта, една песен, която не знам дали сте обърнали внимание, аз последните 7-8-10 години от живота си съм непрекъснато жури, аз съм си на щат жури някъде. Едно от последните ми журирания в едно мое любимо предаване като Две капки вода. Единственият проблем там беше, че трябва и ние да имитираме някой. Аз реших да имитирам Шърли Беси, толкова много ми хареса тази песен, че реших да вкарам в нашия репертуар. И сега ще чуете отново с фантастичния аранжимент на Христо Йоцов. The minute you walk in the joy, I can see you were the man of extension, a real big spender, good looking, so refined. So would you want to know what's going on in my mind? So let me get right to the point.
I don't pop my cork for every man I see. Would you like to have fun, fun, fun? How's about the good? Loves, loves, let me show you the good time. Let me show you the good time. The minute you walk in the joint, I can see you were the man of the station, a real big spender, good looking, so refined. So would you want to know what's going on in my mind? So let me get right to the point. I don't pop my cork for every man I see. Благодаря ви много! Биг Бенд Русе, Христо Йоцов. Всъщност излъгах ви, това беше единствената пиеса, на която Христо Йоцов не е направил аранжимента. А беше пиесата, която ти ми предложи и аз толкова харесах, че заради това избрах да имитирам. Така че и това дължа на теб. И сега за край един фантастичен стандарт с не толкова фантастичното име Любов, което е фантастично, но в този случай за Продан, което случва се. Who would like to pay the price?
Благодарим ви много. Благодаря ви, че бяхме заедно. Още веднъж искам да благодаря на Венци Благоев. На всички тези хора. Къде е Венци? На Венци Благоев, на общината, че всичкото това е възможно да се случи. Отделно искам да благодаря на моите любими колеги от Big Band Русе с Димчо Рупчев, диригент. Отделно за 300 милионен път искам да благодаря на Христо Йоцов, въобще, че го има, генерално. Big Band Русе, дами и господа. Хило да късна професор Христо Йоцов. Невероятен празник! Браво! Биг Бенд Русе, Хилда Казасян, професор Христо Йоцов. За първи път в Стара Загора пред вас. Убеден съм, че сте подготвили бис за вас. Оказва се, че има бис. Има бис. Позволете ми само да се намеся за секунди. След този бис прекрасен и след този прекрасен концерт обявяваме 10-минутна пауза, да могат да се подготвят следващите участници, които ще бъдат Zara All Star Dixie Band. А сега специално за вас, Хилда Казасян, професор Христо Йоцов и Big Band Русе! Break his neck and set, now listen, Jack. Straighten up and fly right. Straighten up and stay right. Straighten up and fly right. Good down, Papa, don't you blow your top. Any use of diving? What's the use of diving? Straighten up and fly right. Good down, Papa, don't you blow your top. About to the monkey, you're chucking me. Release your hold and I will set you free. The monkey looked the buzzer, tried that in the air. I said you story's touching, but he sounds just like a lie. Straighten up and fly right. Straighten up and stay right. Straighten up and fly right. Cool down, Papa, don't you blow your top. Draw the monkey on his back. Throw the monkey with his neck and sat. Now listen, Jack. Straighten up and fly right. Straighten up and stay right. Straighten up and fly right. Cool down, bubble down to blow your top. Any use of diving? What's the use of driving? Straighten up and fly right. Cool down, bubble down to blow your top. A buzz to the monkey, you're chucking me. Release your hold and I will set you free. A monkey with the buzz, try that in the air. I said your story's touching, but the sound is like a lie. Straighten up and fly right. Straighten up and stay right.
Straighten up and stay right. Straighten up and fly right. Boom down, Papa, don't you blow your top. Fly right. Биг Бенд Русе, Димчо Рупчев, Христо Йоцов. Благодаря ви за тази вечер. Благодаря ви.